Ефремски истории е една идея, която според мен е така от определен период имаме като някакъв проект целия екип, като някакво виждане, но пък идеята за главието дойде от Георги Гаров. И всъщност самото заглавие изразява това, което е фабулата на спектакъла. Спектакъла се опитва чрез изкуството на музиката, на танца, чрез драматичното изкуство да разкаже някакви едновремски истории от едното време, от миналото. По този начин да се пресъздаде нашето виждане за старината чрез нашето изкуство. Но пък ние разказваме като едни хора от съвремието, като едни съвременни хора и от тази гледна точка и нашето съвременно виждане за едното време, за историята от едното време, за това, което ни носят, за това, с което ни обогатяват, за това, което така ни създават някакъв интерес. Общо взето, историите са концентрирани в три основни дяла. Първата история е свързана с хитростта. Хитростта като, бих казал, като един много така характеристичен белег на нас като българи, на нашето общество или по-скоро като балканци. Хитростта, която е в традиционната култура, в фолклора, но която е била интерес и на автори като Алеко Константинов и като Елин Пелин, които създават образи от типа на Байгани, от типа на Тримата глупаци, от типа на Андрешко. И тези образи всъщност излизат от фолклора, пресъздават се чрез творчеството, чрез авторското творчество и според мен пак се връщат в фолклора. И нашата идея беше по този начин да ги пресъздадем чрез музика и танц, като естествено тази хитрост я виждаме и в съвремието. И според мен основното нещо, което ни инспирира по отношение на този дял е точно съвремието и съвременното, така, съвременния манталитет на българина, казан най-общо, и неговия генезис в така, архетипа на традицията. Другото петно, което е вдъхновено от книгата на Албена Георгиева «Образи на другостта», е един контрапункт. Той е вглъбяване в подсъзнателното, в дълбочината на усещането за фулклорната нормативност, за ролята на човека в тази фулклорна нормативност, за това как човек се сблъсква с определени препятствия и как се опита да ги преодолява. А пък третата история от едно време всъщност е историята за нашия най-светъл герой, за Крали Марко. И сюжета пресъздава всъщност някакви песенни така, образци от епоса, свързани с Марко и Трисинджира Роби, с Марко, който е поканен на кралска сватба и така нататък. Тоест идеята е да се покажа чрез музика и танц три стари истории, свързани с Карли Марко. Естествено, на музиката и на танца помага и драматичното изкуство, като в първите два фрагмента участват актьори с тяхната актьорска игра, Теодор Папазов и Лили Сучева, които изиграват героите или изиграват визията за тяхната и нашата визия за тези герои. Пък втората част, историята на Карли Марко, музикално-танцовите истории са предшествани от изпълнение на епически певци, които разказват, изпълнявайки песента с инструмент и пеейки я. Това са Милко Бушнаков, Салик Буковян, Мирослав Юговски. Екип в концерт спектакъла. Ами, може би това е едно от най-интересните неща. Самият творчески екип, как е формиран, как е каляван през времето в хубаво и в лошо, както се казва, в воли и неволи. Той всъщност започва от едно искрено приятелство, което е свързано с професията, естествено.
с някакво виждане за създаване на изкуство, свързано с традицията и с традиционната култура. В години, които вече може и да ги определим като далечни години, защото наистина времето си мина. Това е общото приятелство с Георги Гаров, който е режисьор и хореограф, общото приятелство с Николай Цветков, общото приятелство с Албена Георгиева, която е един изключителен експерт в сферата на традиционната култура, нейното познаване, нейното разгадаване. И оттам нататък вече самия екип, благодарение, пак ще подчертая, на приятелството и на идеите, се мултиплицира. И вече с хора, които са по-млади, бих казал, хора, които така споделят нашите идеи и които според мен много сполучливо по някакъв начин ги доразвиват. Това са хора като Дани Костов, който продуцира и творчески участва в целия процес, така той общо взето го обединява в едно цяло. Идеята и идеята в нейните детайли всъщност ние виждаме чрез неговата работа в цялост, в един завършен вид. Това е Вилиана Дачева, която е един, според мен, е много перспективен млад творец в областта на хореографията и също така в областта на етнохореологията. Бих споменал тук и музикалната част. Много важно за музиката е, че тя е резултат от един много дълъг процес, много дълъг звукозаписен процес, който е менажиран, управляван и регулиран от Маргарит Русев, който е продуцент в музикално-продуцентски комплекс на Радио Благоевград, Българско национално радио, който има особено отношение към създаването на музиката и създаването на звука. Също така много музиканти, които са според мен изключително талантливи и важни музиканти в момента, музиканти като Камен Михайлов, като Лъчезар Стаматов, като Мирослав Юговски, като Цветомир Цачев, като певиците Кинче Вълчева, Димана Боянова, Милена Увалиева. И ние всъщност на сцената ще видим така един музикално-танцов спектакъл на музикантите, само ще ги чуваме. За съжаление няма да може да ги видим в тяхното реално време, но наистина техният труд и тяхната работа е изключително важна, като едно особено ядро на цялостната творческа идея. И от тази гледна точка, според мен, музиката пресъздава много старинни модели на музициране, старинни модели на музикално мислене, старинни пластове от традицията в тяхното регионално и локално многообразие, но музикалният език е така сравнително доста съвремен. Има насложени така много неща, които са свързани с електронната музика, с инструменти, които са далеч от традиционната култура и от фолклорните инструменти, но всичко това е направено с една обща идея, така да получи една звукова рамка спектакъла, която да бъде така горе-долу достойна за творческите идеи, да може по някакъв начин да ги предпостави, за да ги видим в един завършен вид. Казвам това нещо с условието обаче, че ние с екипа, цели екип, си представяме спектакъл едновремски истории като една цялост, като нещо цяло. Тоест границата на музиката, на идеята, на драматичното изкуство и на танца, според мен е в много моменти е размита. Тя е под формата на нещо така, което е много синтезирано и което по някакъв начин според мен пресъздава в съвременен вариант синкретизма на традиционната култура. Естествено, цялостната визия на спектакъла е свързана с нейното сценично претворяване и с визията на сцената, което всъщност е сценографията на Мартина Иванова, която също е един човек, който по много така естествен начин влезе в идеите и в вижданията на нашия екип. Общо взето това е един екип, който наистина връзката между хората е приятелството, но приятелството е продукт от така чисто естетическите усещания на всеки един за това какво трябва да представлява изкуството, което интерпретира българските традиции или въобще традиционната култура. Обектът е старината, усещането за нея, представата за нея, но всъщност това е една много съвременна гледна точка, една много съвременна представа на всички хора, които работят в тази концепция.